Здравейте, аз съм илюзионистът Георги, който ще ви покаже лесни фокуси. Не един, не два, цели 3 фокуса. И спокойно има разкрити накрая, само трябва да догледате клипчето до края. Сега, ето, да започваме с първия фокус. Това е жокер, нали? Карта. И това е осмица. Жокер, осмица. Жокер, осмица. Ще взема осмицата, ще я сложа зад гърба. И коя карта трябва да е тук? Жокерът, нали? Само дето не. Ала, балала. И опа, жокерът отиде тук, а осмицата отиде тук. Сега, ето жокера, осмицата. Сега, това беше първият фокус. Минаваме на втори фокус, за който ще ви трябват една монета по 1 лев и газирана напитка. Най-добре ще е да използвате кола. Препоръчвам го. И ако искате да станете диджей, направете фокус. Това беше фокус номер 2. Почваме фокус номер 3. Имам две монети от по една стотинка. Ето вижте, нормални монети. И сега те се закрепят. Въпреки че не можете да го направите, първо е невъзможно, обаче аз мога да го направя. И защото съм магиосник. Сега гледайте. Се учете. Трябва да сте много внимателни в това, защото всяко потребване има значение. И ето двете монети, които тук що паднаха, обаче ги бях закрепил. Това беше фокус номер 3. И не забравяйте да се абонирате за канала, да дзъннете камбанката и да ударите по един лайк. Минаваме към разкритието на фокус номер 1. Ето, тук е жокера. Да, тук е осмицата. Жокер, осмица. Обаче, ако вземем осмицата, се сложа зад гърба и тук трябва да е жокера, нали? Да, обаче тук е жокер. И това как става? Тук е осмицата, тук е жокера. Осмица, жокер. А тук е синьото дъно, тук е червеното дъно. Това беше разкритието на фокус номер 1. Разкритието на фокус номер 2. Започваме. Да взимате монетата, мокрите за колата, задържате и тя да почва да мърда. Това защо мърда? Въздухът, който се изпарява, бута монетата да подскача. Това беше разкритието на фокус номер 2. Разкритието на фокус номер 3. Вижте, нали, аз имам две монети. Да, обаче няма как да се държат, не опитвайте, никога няма как да стане. И аз тази монета, вижте, тя е за сламката, която закрепям така и хващам монетата така. После тази монета ми е в ръката, бутам тази монета, тя ми пада в скута и тези монети още са ми тук. Това беше разкритието на фокус номер 3 и не забравяйте да се абонирате за канала, да дзъмнете камбанката и да ударите по един лайк. Довиждане, това беше видеото на